Димитър Главчев, втори мандат за служебен премиер. След рестарта на преговорите с хората, които според Конституцията могат да поемат този пост, президентът Румен Радев обяви решението си и така в този час настоящият служебен премиер Димитър Главчев влиза на Дондуков 2, за да получи от президента задачата да сформира ново служебно правителство. Екипите на Нова са в готовност да ни покажат всичко, което се случва в президентството. Първо към Мия Димитрова. Здравей! Здравейте! 24 часа след приключилите разговори тук на Дондуков 2 с потенциалните кандидати за служебен министър-председател. Да, за втори път Румен Радев се спря на Димитър Главчев като потенциален кандидат за служебен министър-председател. Сега той трябва отново да състави правителство. Въпрос тук ще бъде дали именно вътрешният министър Калин Стоянов ще бъде причината, заради която да се подпише указ за съставянето на правителство, т.е. дали това е условието президентът Румен Радев да подкрепи правителство второ на Димитър Главчев. Самият Димитър Главчев вече очаква държавният глава да влезе при него, за да му връчи указа. След вчерашната среща между двамата, Главчев отрече Калин Стоянов да е била темата на разговор между двамата, която продължи повече от 40 минути, но пък заяви, че все още не е взел решение, докато не бъде получен указ от негова страна. Нека да чуем какво ще си кажат двамата. Уважаеми медии, уважаеми господин Главчев, връчвам ви мандат за съставяне на ново служебно правителство. Тази отговорност отново се върна върху вас след провалението опит на госпожа Кожарева, след отказа на останалите възможни кандидати и поради пречките пред ръководството на Българската народна банка да излъчи премиер. А изчитам, че не е редно кризата в една институция да бъде гасена с разпалване на пожар в друга институция, при това изключително важна за финансовата и икономическата стабилност в труден за страната ни момент. Считам също така, че следва, за да имате успех в този мандат, следва да направите задълбочен анализ на всички перипетии, през които преминахте, за да стигнем до тук и да не допускате отново да се сблъскваме с тях. През времето на вашият първи мандат като служебен министър-председател, наред с постигнатите резултати, върху ръководеното от вас правителство се породиха съмнения за зависимости от определени политически лица. Вие ги отрекохте, но днес получавате с този мандат реалната възможност и да ги опровергаете, като докажете противното. За да стане това, следва на първо място, според мен, да предложите внимателно обмислени промени в състава на правителството и след това, разбира се, да бъдат последвани от решителни действия, ваши и на ръководените от вас министри. Разбирате добре, че поради конституционната роля на служебният кабинет, тези действия са свързани преди всичко с организацията и провеждането на изборите. И мисля, че в настоящата ситуация се налага да бъда и малко по-конкретен. Настоявам вашето правителство да издигне в свой основен приоритет противодействието на купения и контролиран вот. И поемайки този мандат, вие приемате отговорната мисия да мобилизирате в пълна степен силите на българската държава за борба с това уродливо явление. И това е задължително условие за успеха на този мандат. Надявам се, че съм пределно ясен. И очаквам при добра работа от ваша страна до понеделник да ми представите състав на Министерски съвет, който убедително да се вписва в тази важна мисия, за да може съответно аз от своя страна да издам указ за назначаване на служебно правителство и същия ден вие да положите клетва пред Народното събрание. При успех изборите ще бъдат на 27 октомври. Заповядайте. Благодаря. Естествено, че винаги може човек да се справи и по-добре.
но аз няма от какво да се срамувам за работата на правителството, на което все още съм служебен премиер. Никой не успори, че изпълнихме добре задачата си да организираме основната си задача, да организираме честни, прозрачни и свободни избори. Едновременно с това запазихме от години определения път на България, свързан с Европа, който е път от много правителства назад започнат. И аз обещах, ако си спомняте, точно това. Да организираме изборите както трябва, да запазим европейския път и да решаваме възникналите проблеми на българските граждани, което според мен пък е най-важното на всяко едно управление, независимо дали е то служебно или редовно. Много горещ привърженик съм да има редовни правителства. Всички знаете защо. Защото тогава има мнозинство в Народното събрание и подкрепа редовното правителство. За разлика от служебното, което няма такава подкрепа. А иначе спекулации за политически зависимости могат да се правят и те са обикновено свързани с точно с предизборна агитация. И за съжаление, обаче, то като че ли през целия период си беше една предизборна агитация. Аз не видях много друг тип работа в Народното събрание, но не е моя работа да критикувам работата на народните представители. Тъкмо обратното, ние сме република с парламентарна форма на управление, така че най-висшия законодателен орган е Народното събрание. Винаги съм изповядвал обаче и идеята и тезата, че институциите трябва да си взаимодействат и да работят заедно за подобряване живота на българските граждани. Мисля, че с вас доказахме, че може да е така. Още предишния път казах, че много труден избор е и за двама ни. Тогава, сега се видя, че е още по-труден, но пак стигнахме до този резултат. Аз наистина ще се постарая всичко, което вършихме до сега, да го вършим по-добре, в случай, че издадете указ, разбира се, да го вършим по-добре, отколкото до сега. То това е, според мен, естествен човешки стремеж. Така че аз следя внимателно какво се случва в обществото, какви са обществените нагласи и основната ми задача в тази посока ще бъде да се свали, ако може, политическото напрежение, тъй като то е на доста високо ниво, а това не е от полза за никого. Благодаря ви. Ще изпълня това, което ми възлагате. В понеделник ще ви представя състав на служебен кабинет и мисля, че до голяма степен ще бъдат оправдани очакванията на всички в посоката, в която очакват българските граждани. В Игорода област в тази посока говорихте и вие. Така че и тук може да се очаква взаимодействие. Още веднъж благодаря. И благодаря на медиите. И така чухме думите, с които Румен Радев възложи на настоящия служебен премиер Димитър Главчев да оглави второ поредно служебно правителство. Той препоръча на Главчев да предложи внимателно обмислени промени в състава на служебното правителство, което ще предложи. Настоява като основен приоритет на правителството да бъде противодействието на купения вот и допълни, че очаква до понеделник да получи състав на проекто кабинет. Какви са стъпките от тук нататък? С отговорът ще ни помогне сега Мариана Турманова. Добър ден, Мариана. Добър ден. Всеки момент очакваме тук при нас да слезе Димитър Главчев, за да отговори на журналистическите въпроси, които имаме към него. Интересно е дали ще остави същия състав на кабинет, който беше до момента, или ще има големи промени. Най-големият въпрос е дали ще остави на поста му министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. Знаете, Румен Радев вече веднъж отказа да подпише указа, именно заради неговото присъствие в кабинета, който
които предложи Горица Кожарева. И очакваме да разберем този отговор. Вчера опитахме се да попитаме Главчев дали готви такава смяна, но той не отговори на въпросите. Затова се надяваме сега да даде такъв отговор. Главчев ще има само няколко дни, за да обяви кои ще бъдат министрите. След като ги обяви, следва Радев да подпише указ за назначаване на служебно правителство, след това и указ за назначаване на предсрочни избори. Това, което чухме и от Румен Радев, очаква се това да е в понеделник, а във вторник да бъде и клетвата в Народното събрание. При такъв сценарий, то изборите ще бъдат на 27 октомври. Информация на Мариана Турманова. Благодаря ти.